Представете си го. Безкрайна пясъчна шир, жарко египетско слънце и на хоризонта три съвършени мълчаливи силуета, които пробиват небето. Пирамидите в Гиза. Няма друга структура на Земята, която да предизвиква такова страхопочитание, такава мистерия и толкова много въпроси. Официалната история, която всички сме учили в училище, е проста и подредена. Това са гигантски пишни гробници, построени с цената на неимоверни усилия, за да служат за вечен дом на трима фараони – Хеопс, Хефрен и Микерин. Те са паметници на тяхното его, на тяхната власт и на вярата им в задгробния живот. Тази история е удобна, но дали е вярна? Когато се вгледаме по-дълбоко, когато оставим на страна заучените отговори и започнем да задаваме въпроси, тази проста история започва да се разпада. Защо в царската камера на най-голямата от всички пирамиди никога не е открита мумия, нито дори следа от погребален инвентар? Защо математическата и астрономическа прецизност, вкодирана в тези каменни гиганти, надхвърля всичко, което предполагаме, че древните египтяни са знаели? Защо вътрешната им структура е толкова странна и нефункционална за целите на една гробница? В това видео ще се осмелим да зададем една по-дръзка хипотеза. Ами ако предназначението на пирамидите е било съвсем различно? Ами ако те не са били построени за мъртвите, а за живите? Ами ако те не са паметници на миналото, а технологии за бъдещето на човешкото съзнание? Ще изследваме идеята за пирамидите не като гробници, а като сложни, многофункционални машини за съзнание, портали, създадени, за да помогнат на посветените да прекрачат прага на физическата реалност и да преживеят своята истинска, вечна същност, като квантов аз. Част първа. Отвъд камъка. Защо гробница е твърде малка дума? Преди да изградим новата теория, нека видим защо старата е толкова неубедителна. Аргументите срещу тезата за гробница са толкова многобройни и силни, че е чудно как тя все още е доминираща. Математическият код. Голямата пирамида не е просто купчина камъни. Тя е математическа енциклопедия. Стойността на числото π е вградена в съотношението между нейната височина и периметъра на основата. Стойността на златното сечение се открива в пропорциите на царската камера. Ако умножите височината на пирамидата по 43200, получавате полярния радиус на Земята. Ако умножите периметъра на основата по 43200, получавате екваториалната обиколка на Земята. Това предполага познания по геодезия и математика, които са напълно анахронични за епохата. Астрономическата карта. Разположението на трите пирамиди в Гиза не е случайно. То перфектно отразява разположението и яркостта на трите звезди от пояса на Орион, така както са изглеждали на небето около 10 500 години преди новата ера. Вентилационните шахти в царската камера също са насочени с невероятна точност към конкретни звезди, които са имали ключово значение в египетската митология. Инженерното чудо. Пирамидата е изградена от приблизително 2 милиона и 300 хиляди каменни блока, всеки от които тежи средно по 2,5 тона, а някои от гранитните блокове достигат до 80 тона. Те са напаснати с такава прецизност, че между тях не може да се пъхне дори острието на нож. Как тези блокове са били добивани, транспортирани и повдигани, остава една от най-големите загадки в инженерството. Енергийните свойства. Съвременни изследвания показват, че пирамидата има странни енергийни свойства. Тя е способна да фокусира електромагнитна енергия във вътрешните си камери и под основата си. Самата царска камера, изградена изцяло от гранит, богат на кварц, притежава уникални акустични свойства и резонира на много специфични, ниски честоти. Когато съберем всички тези факти, картината става ясна.
Това не е просто паметник. Това е прецизно настроен, многофункционален инструмент. Но какъв е бил този инструмент и за какво е служил? Част 2. Машината за душата. Пирамидата като резонансна камера. Хипотезата, която резонира най-силно с всичката налична информация, е следната. Голямата пирамида е била гигантска, многофункционална енергийна машина, проектирана с основна цел да променя състоянието на човешкото съзнание. Това е било технология, която не работи с електричество, а с геометрия, вибрации и резонанс. Геометрията като двигател. Пирамидалната форма е мощен геометричен резонатор, който събира и фокусира космически и земни енергии в своя център. Точно там, където са разположени царските камери. Материалите като проводници. Първоначално покрита с полиран бял варовик, който е отразявал светлината, вътрешността на пирамидата е изградена от гранит, пълен с милиони кварцови кристали. Кварцът притежава пиезоелектрични свойства. Той преобразува вибрацията в електричество и обратно. Царската камера е била гигантска, перфектно настроена резонансна кутия. Целта на тази машина е била да генерира специфично вибрационно поле, което да помогне на посветения да заглуши егото. Пълната тъмнина, тишината и постоянният нискочестотен резонанс са действали като камера за сензорна депривация, принуждавайки ума да млъкне. Активира антената. Специфичните честоти са стимулирали епифизната жлеза, третото око, правейки мозъка свръхвъзприемчив към сигнали от квантовото поле. Улесни извънтелесни преживявания. Крайната цел е била посветеният да преживее съзнателно отделяне от тялото си и да осъзнае своята истинска същност като квантов аз, вечно, нелокално съзнание. Това е било върховното посвещение – да умреш символично докато си жив, за да победиш страха от смъртта. А централният инструмент в този процес е бил най-спорният артефакт в цялата пирамида – гранитната кутия, която ние наричаме саркофаг. Част 3. Саркофагът, ковчег или портал. В центъра на царската камера се намира една празна, гола гранитна кутия. Тя не е ковчег. Тя е издялана от един единствен масивен блок гранит и е твърде голяма, за да е вкарана през проходите, което означава, че пирамидата е построена около нея. В контекста на нашата хипотеза, саркофагът е бил инструмент за живия посветен. Той е бил интерфейсът, финалната стъпка в процеса на инициация. Като камера за сензорна депривация, лягайки в кутията, посветеният е прекъсвал и последния си контакт с външния свят. Като вибрационен усилвател, тялото му е влизало в директен резонанс с вибрациите на цялата пирамида. Като портал, това е било мястото, където се е случвал същинският преход. Саркофагът е служил като портал, през който съзнанието е можело да се отдели и да започне своето пътешествие в другите измерения. Саркофагът не е бил място за умиране, а място за прераждане. Не ковчег за егото, а люлка за душата. Част 4. Какво означава това за нас? Завръщане към науката за душата. Днес ние нямаме достъп до машините на древните, но най-голямата истина, закодирана в пирамидата, е принципът на съответствието. Пирамидата от камък е просто външен модел на една вътрешна реалност. Истинската пирамида си ти. Твоето тяло е физическата структура. Твоите енергийни центрове са вътрешните камери. Твоето сърце е царската камера. Твоят квантов аз е посветеният, готов за пътешествието. Пирамидите ни показват, че древните са приемали науката за съзнанието изключително сериозно. Те са паметници не на мъртви тела, а на една изгубена наука за душата. Днес ние можем да изградим нашите собствени вътрешни резонансни камери чрез инструменти, които са винаги на наше разположение. Медитация, работа с дъха,
звук и осъзнатост. Заключение. Паметници на бъдещето. Пирамидите не са просто гробници за мъртви фараони. Те са стартови площадки за съзнанието, построени от цивилизация, която е разбирала, че истинското пътешествие не е в пространството, а навътре в себе си. Те не са реликва от миналото, а вдъхновение за бъдещето. Те са мълчалив, каменен завет, който ни предизвиква да поемем по същия път. Пътя на завръщането към центъра, пътя на осъзнаването, че ние не сме просто обитатели на реалността. Ние сме нейните архитекти.